Oh, така, здравейте всички ви, Блок 7, аз съм Веном 9.1. Да. И ако се чуете какво е това, това е Call of Duty World at War. Една много брутална игра. Както виждате сега на това пич. Oh shit! Му изгориха цигара в лицето. И сега ще го убият. А, така. Да не ми се гледа такива. Oh shit. И сега и мен ще ме убият. Не дай пич му. Не, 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 няма смисъл, няма. Не, казахте, че няма смисъл. Окей. Okay. И сега. Студената война се започва. Каска. Пистолет. Супер. Само че пистолет аз не ползвам. Аре мръдни бе, пич. Ем едно гарант. Любимото ми оръжие от Call of Duty 3. Едно време се спуках на Call of Duty 3 да игра с... да игра с точно това оръжие, ем едно гарант. Да се добро, защото синко шум може да убиеш някакво се насееш. Точно. И да, Call of Duty 3 няма за... Няма за ком, само за PlayStation 2 и Xbox, оу шит! Тук има един. Хайде. Хайде. Хубавото е, че виждате, че мерникът се мести. Което придава реалистичност към играта. Тук има един. Мое е важно при... Оу, шет. Много мраза гранати да мятат по мен. Много е важно при да се прицелите в някой. Внимателно, ако е на по-далеч от няколко метра от вас, да използвате десния бутон на мишката. За да се... прицелите по този начин, все едно това е снайпер. Ако не знаете, в Call of Duty това го може всяко оръжие. Ето, не мисля, че това е нещо, което трябва да го обяснявам. Private Ryan. Ей, Ryan! Спасихме те, спокойно. Като от филма. Да, има един филм Спасяването на Редни края. Много хубав филм. Много за втората световна война. Окей, унищожихме. Ако не се лъжа, в момента се намира някъде в Виетнам. Казах, ако не се лъжа, не съм сигурен, не знам. Но предположих, защото... Да, със сигурност го хареса. Но е, мразя, когато някой китаец се кашира зад някакъв машинган и започне да стреля некадърно. Също си в мултиплеера така. Само китайците взимат машинганите. Трябва да седа малко по... така, прикрит. Няма никой. О. Айде. Хм. Headshot, bitch! You just got owned! О. Изнасяме ги тези. Продължаваме. Мисията започна епизоди на Aspect Warfare на World at War. Това ще е първият епизод. Първият епизод ще е това.
Ne, piç ne de? Oh my god. Преди доста време съм играл О, боже, що си го бъркам това с Modern Warfare? На World at War. Преди доста време съм играл. Може преди една година някъде. Миналото лято мисля, че играх. Да. В принцип, приколът и важното е да седите поне зад един-двама от вашите, защото винаги има някакви капани или такива, особено на тази колода. Знаете, че вьетнамците доста използват капани, скрият се в дърветата, виждате, имат екипировка, така че да, буквално в дървета, качват се на дървета горе и не мога ги намериш къде са. Тук виждаме такива моменти. Много обичам, че има гранати. Аре, приятели, гръмнете. Много надалеч. Добре, имам още един шанс. Нацелих го. Точно на място, точно. Така. Тези места тук са много добри. О! Не, няма да го взема машингана, аз не съм някакъв китаец. Но също ще го взема само за да ви демонстрирам. В принцип машинганите не са направени за вас. Мисъл, мога да ги използвате, но ето, в повечето случаи са насочени към вашите съотборници, така че нямате голяма полза от машинганите. Така че. Машинганите са направени, за да може някой да стреля по-далече, повече без да презрежи така нататък. За повече трудност са добавени. И между другото. Окей. Quick and clean. Значи трябва да седим така леко приклекнали, но бързи. Това е едно от любимите места. Окей, спаси го за пръв път. Не го спасих, само умря. Окей. В принцип винаги исках този пич да го спасявам, преди когато играех, но... О, в момента виждате някакви доста интересни сенки. Такива моменти се вади автоматично оръжие. О, доста добра светлина имаше до преди малко. В играта доста... Не знам. Интересно. По-драматично. Отново. Доста... Драматично става с тази светлина. Вижте оръжията как светят. Може би са искали да тестват новите подобрения по енджина. Тук видях един. Хедшот! По принцип не съм много добър на тази игра. Ако си мислите, че съм добър, грешите, зависи там колко хора сте. Окей, айде моите. Тук много се оглеждате. Да няма някакви камикадзета да идват към вас. Това е доста важно тук. Моля ви, дръпнете с... Зато и да си взема оръжие. Тук трябва да има някакво. Което ми върши работа. Това какво е? Я да видим. Май ще свърши. Ще свърши и работа. Да, ще свърши. Те японците имат много такива. Там японци или какви са, няма значение. Има доста от тези оръжия. По принцип. Така че... Окей, тия машингъни дразнат доста. Не само мен, ами всеки. Ето виждаш, сега ако взема машингън, не мога го бърна на друга страна, така че няма полза. Абсолютно никаква полза няма за мен. Окей. Ето тук виждате свети нещо. Наверно трябва да цъкна. Яко.
Когато нещо изсвети, винаги трябва да цъкнете F до него или някой бутон. Аре, приятели. Какво ли взимам? О, мамка му! О, шит! Това е моя яко му грамна това. В такива моменти просто пуцайте, винаги ще нацелите някой. Почти винаги. Ето проблема на автоматичните оръжия какъв е, защото прекалено много откат имат и доста трудно се научва някой с тях. Трябва да сте много внимателни. Това го нацех много бе. О, граната. Само да презерда се всичко. Ара, умри да е. Къде го е? Е, най-накрая да умре. Тази звездичка, която ви е на мапа, представлява вашата цел. Трябва да отидете до целта. Тук па някак се извика, като някой да се изпразня. О, значи трябва да го задържим това. От виждаш, тук свети това. Не изчакаме. Окей, просто се разкарайте след като заложите бомба или нещо подобно, повярвайте ми. Не бихте искали да започвате мисията от последния чекпоинт. Така. Винаги правите така, пичовете, по филмите само бам, бам, бам. Влачат ги някакви техни приятели и представяме бам, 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 бам. Аре, нашите пичове ще умрат ли там, какво ще правим? Окей. О, Джизус. Унищожихме. И... какво да ви кажа, това беше всичко от мен за първи епизод на Call of Duty World at War. Пак ще да кажа Modern Warfare и очаквайте скоро. Втори епизод, а подскоро имам пред кога ми скимне, така че довиждане.